Ука ме стреснахте! Вие отново сте с футболни прогнози ДГВД! Днес ще разгледаме моите прогнози. Какъв съм аз съм дал, какви аз съм дал за 18 11 мачовете от Лигата на нациите. А по-точно Испания, Швейцария, Полша, Шотландия, Сърбия, Дания, Хърватия, Португалия, матч на денят, Ливакович, който няма да играе нищо. България, Беларус, Люксембург, Северна Ирландия. Ще се надяваме на чудесата и да може да излезем от групите първи. Косово, Литва. Румъния, Кипър. И Лихтенщайн, Марино. Сан Марино. Сан Марино. Сан Марино. Сан Марино. Нека сега да пристъпим към моите прогнози. Испания, Швейцария. 3-1 за Испания. Ламин Ямал, точно така. Заедно с него Най-Симон на вратата. Дали това е истина? Не знам, няма как да знам, но от другата страна е по-добрия вратар. Ян Зомер. Легенда на Байер Мюнхен. Или на Борусия Мюнхен Блаква. Да. Следващия матч. Полша, Шотландия. Скромничко 1-0 за Полша. Дали това е истина? Роберт Левандовски. Сърбия, Дания 2-2. Нашите сърби няма печелят. Нашите съседи, братце. 2-2 срещу Дания. Хърватия, Португалия. Роналдо! Криската Роналдо! Две ще бъде много интересен матч, защото Роналдо ще вкара 5 гола от 2 възможни. Хърватия ще вкара 3 гола от 2 възможни от 1. Ама сега да бъдем сериозни, Хърватия ще паднат, тъй като Португалия са с невероятна форма. Без загуба в един матч. Цепат мрако направо. България, Беларус. Най-важният, ако победим сме поне на второ място в групата. И ще играем за група Б. Сега сме група. Да, точно така за група Б. Аз знам. Гледал съм ги Лигата на нациите. До вчера не знах, че така се прави. България, Беларус. 1-0 за българите! Така. Кирил Деспоров ще пропусна матч, тъй като е с 2 жълти картона. Имаше още някой, ама съм го забрал. Надяваме се на най-великия Филип Кръстев да не скара червен картон отново. Люксембург, Северна Ирландия. Вярваме в чудесата, за да може да се класираме първи от групата. А по-точно Люксембург да бият Северна Ирландия, които ни тупнаха 5-0, баце. 1, 2, 3, 4, 5. Ей, да спадаме, как така бе, ей, че те прибия. Направо не мога. Вярваме да мога да се класираме първи за група Б. Давайте, момчета, вие сте сега хората. Вие. И до година и там до кога се играе. От група Б в група А. Косово, Литва. Не, чак толкова интересен матч. Косово, който миналия матч и тръгнаха с Румъния. 0-0, завърши матча. Но видяха сръбски флаг. Как му беше името? На трибуните. И се разреваха и си бегаха. Много куриозен момент. 1-0 за Косово. Така мисля. Румъния, Кипър. Драгушин. Тотнъм.
Това ще е много интересен матч. Според мен румънците имат голям шанс да победят, ако Кипър загубят. Кой така мисли да мисли с мен? Забравих да кажа, много съм без моите хора. Ама ще има. Ще ги викнем после. Ще чуем и техните прогнози. Ще ги чуем. Ще чуем и техните прогнози. Ще чуем. А по-точно. Днеска трябва да сме аз, Фабио Шимчов, Давид Георгиев, към обемето, Валери Борджинов. Аз съм си аз, той си е той, другия си е друг. Тъй че, първия си е първи, втория си е втори. Георги Милев златна с тротинетка, дали това е сина? Без него сме. Трикаджията! Даниел! Край. Може да викнем още един гост, а по-точно Симеон Гранчаров. Той е велик български футболист. Като се сета, той също в България ще играе на място на Кирил Даспоров и ще вкара поне 5 гола. Поне, тъй че съм време да се променя прогнозата, ама ще остая. 1-0. За България срещу Беларус. А Люксембург ще бият Северна Ирландия, сме първи в групата. Да знаете. И остана един матч. Лихтенщайн Сан Марино. Дали Сан Марино ще запишат трета победа, мисля, за техния 25 годишен състав. Национален от 25 години, откакто се създал. Те имат само 2 победи и на път се да направят третата. Тъй като са в група D с най-слабите отбори, а по-точно Лихтенщайн и... Чакайте сега ще ви кажа. Андора и Молдова май четвърта в техната група, ама не съм много сигурен. Не съм супер сигурен, ще ме извинявате, ама няма какво да. Аз съм дал, че Лихтенщайн ще бият с 2-0, тъй като не вярвам в Сан Марино. Дали ще е така, не знам, но дали ще е така, ще знам, ако знаем. Но е време вече, 7 минути. Време е вече да ви покажем чао. До нови срещи! После може да викнем и другите хора. А по-точно Давид Георгиев! По прякор Валери Божинов, Георги Милев, по прякор... Не, по прякор. Второто му име по-скоро. Златна с тротинетка. И Даниел. И последния гост, който може него да го викнем, точно Симеон Гранчаров. Който ще ги попръска. Добре. Време е да ви казвам аливидерчи. Айде! Чао!